Здравейте хора, аз съм Фрик Роза. И да, по принцип съм спрял да се занимавам с клипове, но този клип е едно огромно изключение. В момента съжалявам, ако се чувам така малко на нос, но малко натегна гърлото и го раздавам на чайове, но това на страна. Става въпрос за случилото се във Варна. Мисля, че всички сте наясно за какво говоря, доколко разбрах и в Добрични са розови нещата. И колкото до причината, не мисля, че дъждовете са били причина. За мен е това... What the fuck? Какво се бъгна тук? Така. За мен е причината, както казаха повечето, е незаконните постройки на циганите. Именно те са предизвикали този хаос. Значи, тъй като идеята на клипа е да помогнете по един или друг начин, затова почвам да говоря направо. Може да помогнете по банков път или чрез SMS, но тъй като мисля, че за всички е по-удачно да пратим SMS, затова ще говоря само за SMS-ите. SMS е на стойност 1 лев, мисля, че е по джоба, нали, на всички. 1 лев е нищо. Призовавам всички, които гледат този клип, наистина всички, които гледат този клип, да го направят. Долу в описанието ще има текст, нали, с цялата информация, цялата информация за SMS-а. И както казах, призовавам всички, които гледат този клип, просто да се вземат телефончето и да пратят 1, 2, 3 SMS-та, колкото му е по джоба, колкото има възможност. Тъй като все пак трябва да се подкрепяме и да си помагаме. Мисля, че цялата работа не отделя повече от 2-3 минути. Ето тук тези двамата, Awake и Wikitex, Wiki Gaming, ги помолих с нощи да направят такъв клип. Но аз не можах, тъй като бях на един... Доскоро бях на един мизерен лаптоп, който просто не става за нищо. В крайна сметка се прехвърлихме на новата машинка и вече им тази възможност. Помоли ги тях да направят такива клипове и аз съм изключително радостен, че те го направиха. Ето тук в този клип може да чуете и горе-долу същите неща, които и говоря до тук. Боинг казват някои други работи в повече. Като цяло това няма смисъл да бавя клипа, просто идеята на клипа е да ви призова да пратите SMS, да помогне по един или друг начин на тези хора, тъй като как трябва да си помагаме и да могат да се реализират отново по най-бързия начин, да вече малко по малко да изчезне тази паника. Доколкото разбрах, са намерени до момента 19 трупа, но според мен ще нахвърлят над 25 за жалост. Просто нещо страшно се е случило там. Аз не мога да го опиша, но наистина нещо ужасно и трябва да се помогна на тези хора. При малко четах един турботъп коментар, не помня в кой от двата клипа беше, ако искате да си проверите. Беше коментар, мисля, на Лайкет беше: хора, пращайте SMS-и, Crossfire е оттам. Така, значи, не знам Crossfire откъде е, но в крайна сметка тези клипове не се правят специално за Crossfire, прави се за всички хора в тази област, всички пострадали. Какво сега, ако Crossfire не е от Варна, няма да пращаш SMS и няма да помогнеш. Просто не виждам абсолютно никакъв смисъл в този коментар. Този, който го е писал, просто не му давам повече от 9-10 години. Не знам колко турбо просто трябва да го напишеш такова нещо. Общо взето това е, пичове, надявам се така да съм ви трогнал малко и да си вземете телефончетата. И още нещо, за което ще ви помогна. Не пишете коментари от рода: аз пратих 222 SMS-а. Няма смисъл от това да се хвалите колко SMS сте пратили. Както каза Боинг, няма смисъл от това нещо, нали, да се хвалите. Просто сте направили нещо добро, което е чудесно. Но не е нещо, с което трябва да се хвалите. Мисля, че общо взето това е. Ако иска някаква връзка да поддържаме, Facebook, долу линка дадва този клип. Пращайте се, си благодаря ви предварително.
И от тук разчитаме на вас и така, пичове. Айде!